както и възникнат, както по принцип смятам, че трябва да изглеждат лекциите за тези конференции. Мислех си върху някакви проблеми и реших, че за това нещо специално има какво да кажа и че има доста хора, които все още не са, които се занимават с разработка на веб приложения, пък не ползват достатъчно потенциала на тези възможности, за които искам да говоря. По-конкретно искам да говоря за комуникацията на веб приложението с сървъра, без да се налага да се извършва стандартното презареждане на страници, което обменя информация между данните, които клиент на приложението попълва и сървърната част на приложението, където евентуално се намира база данни и логика допълнително. Като накратко, в началото ще кажа, че основните методи са с скрития фрейм, презареждане на скриптов блок и най-модерното напоследък е използването на XML HTTP обекта, който е реализиран първо в Internet Explorer преди време като ActiveX. Той не е само в Internet Explorer, но по принцип има в Windows, но някога беше безцелно да се използва за веб приложение, защото на практика се поддържа само от Internet Explorer. Аз съм го ползвал за разработване на ASP приложения, които комуникират с друг сървър. И там имаше смисъл да се ползва. Нямаше друг избор, разбира се, по ASP, как да се комуникира с друг сървър. Така... Накратко темата. Това е по този план ще говоря. Като ще изложа малко моите виждания за приложението от така наречената от мен стара генерация. Това са предишните приложения, при които почти не се ползваше никаква друга. В смисъл, JavaScript се ползваше само до някъде от по-нахакани дизайнери, които просто измисляха някакви визуални забавления за потребителите, но нищо по-сериозно. След това ще говоря за моята идея, също ще засегна за веб приложения, които динамично комуникират с сървъра. Няколко основните начини за комуникация, които смятам, че са използваеми. След това какви приложения има този подход и накрая малко източници. Тази информация, разбира се, ще бъде публикувана на сайта на конференцията и ще може да разгледате както презентацията, така и видеоматериал и аудиоматериал от конференцията. Ако всичко е наред с камерите. Надявам се. И сега направо минаваме на приложението от старата генерация. И какво представляваха те? Те представляваха ни буквално страници, но на екрана на компютъра, в които имаше възможност да се попълва информация от потребителя, което също представляваха формите и чрез тези форми се комуникираше с сървър. Този подход беше единствено възможен преди време и всъщност той не е лош. Защо? Защото според мен това са някои от нещата, които аз се сещам. Логиката и въобще цялата програмна логика се реализира само и на едно единствено място. Това е на сървъра, което е добре за разработването на това приложение. Т.е. поддържа се само един вид програмиране на сървъра, на някакъв език, който е дали ще е Java, Perl, PHP или някакъв друг език. Той реализира изцяло логика на приложението, като само комуникира с клиентския браузър, като му изпраща вече информация в резултат от неговите действия. Която информация отново трябва да се изпрати до сървъра, новата информация и така се комуникираше. Поради това се постигаше една простота на приложенията и стабилност, относителна стабилност. Спомням си случай, за който бях чел, една голяма агенция ползва
приложение за поддържане на съдържанието на техния вебсайт, което през средата на 90-те е написано на... Това е някакво Windows приложение и то цялото е изпълнено с много сложни контроли, много сложно управление на съдържанието, като накрая, нали, има няколко сложни стъпки за публикуване на съдържанието. След това те решават да го сменят и да направят едно обикновено веб приложение, което по това време, към края на 90-те, все още си е стандартно веб приложение без никакви динамични елементи, което води до това, поради ограниченията на веб интерфейса, до едно изключително изчистване на приложението, което пък води до това, че клиентите са много доволни, защото става много просто да се работи с това приложение, което значи според мен, че те явно не ползват голяма част от тези усложнения, които им се предлагали от предишни приложения. Като явно, пък това, за което говоря, е един вид връщане към на сложност, но може би ще успея да кажа, че има някаква полезност в това, което в това отново динамизиране на приложението. Комуникацията на стария тип приложение е тип wizard. Попълва се някаква информация, изпраща се, което води до промяна на следващата страница и отново се връща на клиента нещо, което трябва да прочете, да нанесе някакви корекции, отново да изпрати и на сървър отново да се реши дали това е достатъчно или не е достатъчно и така се работеше с старите приложения. Но поради това, от друга страна, някои хора решаваха, че тези веб приложения не са сериозни, заради това, че реагират изключително бавно и само премигат. Макар че от друга страна голяма част от хората, които започнаха да ползват интернет с веб-базираните почти, смятам, че са напълно и недостатъчно това, което виждате и нямат никакви претенции към веб приложенията. Отново повтарям това за комуникирането на сървъра чрез GET и POST заявки, HTTP заявки. Чрез тези заявки може да се изпраща информация до сървъра, а резултатът е, че сървъра изпраща HTML до браузъра, който браузър просто трябва да го покаже на екрана. Това нещо всъщност е точно такова нещо, HTML, което трябва да се покаже. По-късно имаше някакви опити да се направи някакво динамизиране на приложението, като се прави скрит фрейм, в който се зарежда някаква информация, но общо взето тези решения бяха смели, защото бяха решения реализирани от някои от програмистите в екипа и всъщност трябваше да се довери, да кажем, че ръководителя на проекта трябва да се довери на един човек, който да реализира нещо много сложно и който се поддържа трудно. И поради това обикновено се избягваха такива решения. Опасностите от изграждане на, т.е. от смяната на модела от стария тип приложения към новия, всъщност според мен е това, че не се познават възможностите и въобще никой не сяда сериозно да разглежда възможностите, които може да получи, ако използва тези нови форми на комуникация с сървъра. И поради това се получава, понякога може да се получи доста по-объркано приложение, отколкото ако се възприема по-прост подход. Другия проблем е, че за сега няма нито едно стандартно решение. Общо дето може да се каже, че модела на обекта на Microsoft се копира в Mozilla, в браузърите Mozilla и другите браузъри също де-факто се опитват да реализират този стандарт. Фактически Microsoft реализират един обект без да се съобразяват с никой. След това много хора явно решават, че има полза от него и Mozilla реализира обект със същия интерфейс, същите методи. И доколкото знам, Opera 8 също реализира до някъде такъв обект. И третия проблем в случая е, че липса на подготвени кадри, т.е. хора, които да реализират тези нови, т.е. да реализират това нещо в едно веб приложение. И поради това се избягва реализирането му, защото няма кой да го поддържа след това, ако един човек го реализира, след това изтръгне, няма кой да го поддържа.
Сега, няколко от причините, които според мен са важни, за да се изграждат динамични веб приложения. Първо, интерфейсът започва да прилича много повече на локалните приложения, които сме свикнали да работим на локалния си компютър, които не са такива приложения за реден браузър. Като тези динамични приложения постигат това, като зареждат данни и обновяват интерфейса си, като те се разделят на клиент-сървърна част, като клиента изцяло се поддържа без да се презарежда, без сървъра да се грижи за интерфейса, клиента се грижи изцяло за интерфейса си, като поддържа комуникация с сървъра и в зависимост от резултата от данните, които изпратил обработване и след това получи от сървъра, той обновява интерфейса си и всъщност това се постига чрез изпълнение на GET и POST заявки към сървъра, стандартния HTTP метод за комуникация с HTTP сървър, а пък от сървърната страна обаче вече не се генерира целият HTML, а се осъществява просто канал за данни, които се предават по един или друг начин. Причините да се изработват такива приложения е, че според мен те изглеждат по-стабилни, защото не примигват, така да се каже. По-пъргави са, защото успяват, всъщност те се нуждаят единствено от малък по обем данни да разменят, какъвто обикновено от другите приложения. Всъщност по стария начин се обменяше не само данните, но и целият интерфейс се предаваше на клиента. И всъщност по този начин се разпределя натоварването при производство на едно приложение. Тоест много може да се върнем към стария стандарт, който разработваме отделно клиент и отделно сървър. На сървъра се грижим за това да осъществим логиката на това, на поддържането на целостта на данните и обработката на данните, на клиента се грижим само за интерфейса и за показването на интерфейса и за комуникацията на интерфейса с сървъра. Значи, примери за такива приложения, може би всички знаете за Gmail, който е точно такова приложение. Той изцяло поддържа интерфейса в браузъра и сървъра не се грижи за това как изглежда интерфейса. Сървъра само предава браузъра, комуникира с сървъра, за да получи информация и за да обновява интерфейса. И това може да се го забелязали колко всъщност Google успяха да направят едно приложение, което всъщност привидно изглежда като една стандартна веб страница, но всъщност е изключително динамично приложение. А пък наскоро пуснаха и другото си приложение, което е картата на Google, което е още по-добър пример за приложение, което доскоро се смяташе, че може да бъде направено само чрез някаква технология от типа на Java или на Flash евентуално, но се оказа, че може да се направи и само с възможностите, които предлага самия браузър. Тоест, сега най-актуалните браузъри, които се ползват Internet Explorer и Mozilla, предлагат достатъчно възможности да се изгради едно много добро приложение, като в случая картата на Google. Като дори и търсенето на MSN е едно приложение, което всъщност то самото не е приложение, но част от интерфейса му е изграден по този начин и този интерфейс дори и под Mozilla изглежда както и под Explorer. Тоест дори Microsoft се съобразява с това, че има Mozilla, дори техният Hotmail успява да се държи относително добре под Mozilla. Недостатъците на този подход обаче е това, че за сега липсват някакви окончателни стандарти за това как ще се осъществява комуникация с сървъра. Тоест все още всеки решава сам за себе си как да го направи. Като за сега има няколко различни подхода. Като цяло основно акцентът е върху това да се ползва този обект, за който говорих, XML HTTP, който Microsoft измислиха и който е реализиран в другите браузъри или е почти реализиран. Добре е да се ползва този подход, защото всъщност не се налага да се изработва целия модел на това как се комуникира с сървъра, а пък има някои много сложни моменти, като примерно как се синхронизира точно, как се прекъсва една заявка, ако отнеме прекалено дълго време и въобще поддържането на по-детайлна информация от HTTP хедерите, как да се вземе, когато понякога трябва да се вземе или да се изпрати.
което е решено в този обект. Поради липса на стандарти и поради това, че не е много ясно как се ползва, повечето от разработчиците избягват тази тема, така че все още той също не е прият този подход и сред самите разработчици. И, както казах и преди, самото усложняване на приложението понякога е под въпрос. Тоест, безцелното усложняване на приложение, според мен има единствено смисъл за да се продадат някакви нови версии на едно приложение отново на клиенти. Ако имате такива клиенти, каквото им бихме, разбира се, но обикновено е, ако трябва да се търси най-широка публика, е хубаво да се избягва усложняването, защото в крайна сметка поддръжката пада на този, който продава приложение. И сега да изредя методите за комуникация с сървъра. Това е скрития фрейм или по-модерния му вариант е скрития iframe. За съжаление, iframe е изключен като так, е изключен от XHTML по една или друга причина. Значи трябва да работим с, ако го ползваме, все едно се отказваме от това да сме съвместими с най-новите стандарти. Но разбира се, пак, както и в предната лекция, която беше тази тема, смятам, че е излишно да се съобразяваме изцяло с стандартите, ако те ни затрудняват. Значи идеята на скрития фрейм е просто един фрейм, който всъщност се показва на страницата, но формите изпращат към него информация, а пък когато се презареди резултата от заявката, служи за обратна връзка за това какъв е резултат от изпратената информация. Или пък чрез скрипт, като може да се достигне на втория ред, може да се достигне до фрейма и просто да се направи една обикновена get заявка, като се смени сорса на фрейма. Значи за сега и фрейма трябва да се ползва в такива динамични web приложения, защото нямаме друг вариант да изпратим към сървъра данните от форма, която е тип мултипарт. В случая по-скоро говоря за аплоудване на файлове. Когато имаме аплоудване на файлове, сега все още нямаме никакъв контрол върху това и не може да имаме, поради съображение на сигурност, не може да този XML HTTP обект или въобще няма реализиран обект, който да чете някакъв файл от клиентския компютър и да го изпраща. Сега изцяло контрола седи в реализирането в браузъра и единственият начин имаме да използваме стандартния файл елемент на една форма и да аплоуднем. Тоест фактически вариантът е да изпратим формата към един скрипт iframe и да получим обратно данните. Като този подход на iframe се комбинира с подхода на XML HTTP, като използваме един и същи метод да върнем обратна информация към интерфейсната част на приложението, т.е. към браузъра. Google ползват подхода iframe, защото също ползват изпращането на атачменти, се прави само по този начин. Макар че останалата част от интерфейса се обновява чрез get заявки и то с други обекти, с XML HTTP обекта. Втория начин е използването на скрипт, презареждането на скрипт. Този начин съм виждал най-рядко да се ползва, макар че примерно в приложението на Славей Караджов, Лафер, той използва този подход, който аз му казах, и то очевидно изглежда, че работи относително добре. А подходът е относително прост. Това, което трябва да се направи, е да се създаде нов елемент от тип скрипт в документа и на този елемент може да му се сложи и source, т.е. източника да бъде някакъв адрес. И в този елемент се зарежда съдържанието на този скрипт, а скрипта вече може да бъде генериран динамично от някакво сървърно приложение, т.е. така по този начин може да правим обикновени get заявки. Като едно от предимствата на този подход е, че може да заредим скрипт от друг сървър. Като проблема на XML HTTP обекта е, че той може да зареди скрипт само от сървъра, от който е заредена страницата. И това е едно негово ограничение. Този подход обаче, за съжаление,
никъде не се споменава, че това е нормално да се ползва и се опасявам, че може да по една или друга причина да решат да не го ползват, да го забранят като метод производителите на браузъри. Така че не знам дали може да се реши на него. Но пък за сметка това лесно може да се замени с друг подход. Тоест дори да се реши това да се ползва, след това може лесно да се замени и с подхода с XML HTTP обекта. И сега това е най-модерна технология е XML HTTP обекта, който е реализиран в Internet Explorer 5. Тоест там може да се ползва в Internet Explorer 5. Освен това, въобще в самия Windows може да се ползва и всъщност дава достъп до нещо като мини, т.е. разработчика има достъп до HTTP обект, който може да прави HTTP заявки към сървър. И то към сървъра, от който е заредена страницата. Ако е заредена от локалния компютър, може да прави такива заявки към локалния компютър всъщност. И може да зарежда файлове, XML файлове, примерно, може да зарежда от локалния компютър, като има, освен XML HTTP обекта, има XML документ обект, който и в Mozilla също го има. И всъщност може да се зарежда един стандартен XML. Като в случая името подвежда малко, не е задължително да се зарежда само XML, може да се зарежда обикновен текст, форматиран по начин, по който е избрал, както се решили разработчиците на приложението. Важното е да се условят. Примерно в Google не се зарежда XML, защото проблема на XML е, че има прекалено много допълнителна информация, която е излишна. Всъщност не помага достатъчно, а пък струва прекалено много като комуникация. И затова те зареждат просто едни JavaScript обекти, които трябва просто да се евалнат и след това те се превръщат директно в интерфейсни елементи, т.е. в информация за интерфейса. Може да се зареждат произволни неща. Аз, примерно, в един от моите обекти зареждам просто стрингове разделени от pipe и няма обикновен текст. Същото нещо може да се прави с предния подход с скрипт, обаче в него направо се зарежда JavaScript обект, който съдържа някаква информация. Значи, има и още един този JavaScript Object Notation, едно предложение, в края има линк, в края на презентацията към една статия. Един човек предлага един подход за сериализиране на JavaScript обекти в текстове, които директно като се регулират стават отново JavaScript обекти. Този обект има предимството, че е стандартизиран подхода как да се комуникира с сървъра, като в другите два варианта трябва да се измисли как да се прави това нещо. Той има методите за отваряне на конекция, изпращане на заявка, като изпращането на заявка е възможно да бъде асинхронно, което е много добре, защото останалата част от интерфейса може да не чака да се изпълни заявката. Също лесно може да се реализира тайм-аут, като и да се прекрати заявката, ако е изтекло определено време. Тоест по една или друга причина е решено, че всъщност не може да се комуникира с сървъра. И също може да се контролират хедерите. Като въпреки, че може да се контролират хедерите, не може да се изпраща файлове. И освен това може да върне, т.е. може да се следи може да се следят грешки, които са възникнали по време на комуникацията също. И това е стандартно реализирано в браузъра, т.е. не е нужно да се поддържа това нещо допълнително от разработчика на интерфейса. Приложение на този подход, значи за мен за сега по-смислено приложение е това да се направят текущите сега съществуващи веб приложения, да им се добавят възможности, които да водят до тяхното оживяване в кавички, т.е. те стават по-динамични. Като един от примерите, който аз не мога да дам сега в момента пример, но мисля, че лесно може да се реализира, или аз бих могъл, това е
динамично валидиране на полета на форми, т.е. може по време на попълването на полета на форми може да се проверява директно на сървъра дали това поле или комбинацията на няколко полета са валидни. Като тази информация не може клиента да я знае, но като прати една заявка до сървъра, може директно да покаже на потребителя, който все още попълва формата, че нещо не е наред. Да кажем, че може да бъде проверено по някакъв начин, дали някакъв имейл адрес е невалиден или някаква комбинация от пощенски код плюс име на селище е невалидна. Другата възможност е, дал съм примери с мои компоненти, като разбира се всъщност направи, защото нямам достатъчно време да изравя много други компоненти, но това са първия линк води към една компонента, която е всъщност това е интерфейсен елемент, който е обикновено поле текстово за попълване, обаче то позволява да бъдат довършвани стойностите му в зависимост от това, от един списък, който е асоцииран към полето. Като за пример за ползване е списък с всички страни. Такъв пример съм дал на моя сайт, но разбира се, може да се ползва, доколкото знам, има хора, които го ползват в интернет приложение доколкото знам, за списък на служители в някаква при тях. И всъщност едно от нещата, които добавих, беше комуникация с сървър. Тоест това нещо може лесно да се добави на едно обикновено текстово поле, да се добави комуникация с сървъра и от сървъра трябва просто да се реализира една малка част, която да изпраща обратно на това да изпраща обратно списък разделен текстове, списък от възможности, разделени с пайп. Това нещо може да го видите, като проследите линка, може да го видите как работи в действителност, пак с държави работи, там списък с всички държави, но върши работа. Другата възможност е RSS JavaScript компонент, който чете RSS файлове, като проблема в случая аз ползвам, т.е. това е компонент, който може да се вгради в страницата и в зависимост от параметър, който му се поставя, той може да прочете RSS и да го покаже в страницата. Като проблема обаче е поради това, че ползвам XML HTTP обекта, той трябва да се свърже само с сървъра, от който е зареден. И заради това съм реализирал и малко прокси, което е на PHP реализирано, за да може той да поиска от проксито, от малкия прокси скрипт RSS-а, а пък прокси скрипта да го зареди от където му е адреса всъщност. Това е предложението, което аз правя, нали, за приложение на този подход динамично свързване с сървъра, като по този начин се постига едно подобряване на възможностите на съществуващи веб приложения или на съществуващи веб-сайтове, които могат да зареждат динамично новини или да прелистват новини или да прелистват някакви примерно може да се зареждат, доколкото видях наскоро се появили компоненти, които зареждат от Flickr, зареждат албуми на потребители, като изцяло логиката се поддържа на Flickr, а пък компонента, който е реализиран на JavaScript, зарежда там информация за албума и показва в страницата на потребителя. Тоест потребителя му се налага да си реализира албум. И изцяло, ако говорим за приложения реализирани по този начин, Gmail е само според мен началото на цяла вълна от такива приложения, които ще се появяват. Като доколкото на мен ми се струва и доколкото като следя нещата, всъщност борбата ще бъде, несъмнено ще се върви на там да се реализират такъв тип приложения, които ще бъдат нещо като веб приложение, но интерфейсът изцяло ще се изпълнява на клиента, а пък логиката изцяло на сървъра и всъщност по този начин ще се разработват отделно Flickr е такова приложение или Amazon, примерно, или Salesforce с такива приложения, които изцяло те експортват някакъв програмен интерфейс към клиентите, а клиентите могат да ползват по произволен начин, като интерфейсът може да се реализира с тези XML, HTTP обекта или не знам как ще се развие в бъдеще той.
Като в момента, според мен, борбата ще бъде между Microsoft и другите. Другите, може би, Google ще бъдат. Google ще се опитат да размият операционната система и смисъл от нея, като ще се наблегне основно на браузъра. Те имат възможност, доколкото знам, ще си разработят собствено на базата на Mozilla браузър, който ще предлагат. И всъщност целта им ще бъде да бъдат приложенията, всъщност основата ще бъде браузъра и върху какво се изпълнява, той няма да има голямо значение. А пък Microsoft от друга страна ще се опитат да пробудат идеята си на балон, т.е. няма да има браузър, но приложенията ще бъдат всъщност пак нещо като XML или XHTML приложения, които ще комуникират с сървърите. Всъщност пак ще има браузър, но никога няма да наричат конкретно нещо браузър. И това ще бъде всъщност, ще видим как ще се развият нещата. И предавам информация, откъде може да се вземат малко повече. Има статии. Първата статия е една хубава статия на сайта на Apple. И реализациите на XML и HTTP на Microsoft и на Mozilla. Един обект, който обединява двете реализации, обекта с риса и статията за JavaScript Object Notation. Това е от мен. Ако искате, може да питате. Нещо.